Здравейте, напоследък зачестяват обажданията към нас с молба за реакция за премахване на гнезда на оси и стършели. Ето какво е важно да знаете преди да ни потърсите. Много е важно да знаете къде точно са укритията на тези насекоми, по възможност да видите дали и къде има гнездо. Имайте предвид, че гнездото може да е в дънер на дърво, в земята, в подпокривното пространство, в изоставени стари мебели, бурета и какво ли още не. Най-лесният начин да откриете гнездото е като проследите движението на насекомите. Обикновенно всичките влизат и излизат от едно точно определено място. Опитайте да видите какво има зад това място, от което те излизат и влизат и ще разберете дали има гнездо. За да може успешно да се води борба с оси и стършели, е важно нашият екип да третира самото гнездо. Разбира се, има начин, по който това се прави, така че това да е безопасно както за нашите служители, така и за вас като клиенти. А като крайен резултат ние ще ви гарантираме, че гнездото ще бъде унищожено, свалено и премахнато от вашия имот. Обадете ни се.